Община Стара Загора събаря 97 незаконни къщи в ромския квартал Лозенец. Багерите започнаха работа минути преди 9 часа. Днес изтече крайният срок за всички собственици, които искат доброволно да съборят домовете си и да извозят строителните материали. Десетки полицаи и жандармеристи блокираха района. Живущите в махалата не гледаха безучастно, а възроптаха срещу акцията на местната власт. Те изразиха бурно недоволството си, тъй като редовно плащали данъците и сметките си за ток и вода. По думите им няма къде да отидат, ако домовете им бъдат съборени. Голяма опасност видяха и в това да живеят на улицата, насред пандемия от COVID-19. Това не е първата акция на община Стара Загора в ромската махала. От 2015 година насам са премахнати над 200 незаконни жилищни постройки в квартал Лозенец. Планът на кмета Живко Тодоров е мястото е да бъде превърнато в Борова гора.